Здравейте! Аз съм Таня Бейрийска. В това видео ще научите моята стратегия за постигане на екстремно топене на мазнини, запазвайки и подновявайки красотата си отвън, чрез подобряване на здравето отвътре. Преди да започнем, моля не забравяйте да се абонирате за канала ми, като натиснете червеното копченце и камбанката до него. При стриктното прилагане на трите компонента заедно, резултатите, които ще получите, ще ви бъдат гарантирани. От дългия ми опит, статистиката е, че за един месец се отслабва от 8 до 12 кг, зависимо от това колко количество мазнини имате в излишък. Подчертавам, че това е екстремна стратегия за бързи резултати, които на 100% ще ви гарантират загубата на излишни мазнини. Затова в този план всякакви млечни продукти ще бъдат забранени, в това число и маслото. Внимавайте с употребата му, ако ви се налага. Винаги най-добре ще е да използвате мазнините на продуктите както са си създадени, затова винаги всички продукти трябва да са високо мазнинни, както ще откриете в списъка позволени храни, които създадах за вас за екстремно топене на мазнини. Вече разбрахте от втория компонент на метода, че разполагаме с много силен инструмент, с който ще изваем телата си по естествен път, а именно хормона на растежа, който ще задействаме ежедневно с часове на глад и часове на хранене. Тук ще обясня схемата за 3-месечно прилагане, но разбира се, ако има да сваляте само няколко килограма, ще ви е нужно прилагането му само за месец. А ако имате да сваляте повече от 30 кг, направете всичките 3 месеца и ще имате невероятни резултати. Първия месец ще спазваме 16 часа глад, като към тях ще прибавим съня си, а оттам ще ни остават прозорец от 8 часа, през които можем да се храним 3 пъти на ден, без да имаме междинни хранения и прилапвания. Това е от много голямо значение. Примерно, първо хранене в 10 сутринта, после в 2 след обяд и последно в 6 вечерта. Може да си направите часовете както са ви удобни на вас. Втория месец преминаваме на 18 часа гладуване с прозорец на хранене от 6 часа. Тук преминаваме само на 2 хранения, през които няма междинни хранения и прилапвания. Примерно това ще е първо хранене в 12 на обяд и последно в 6 вечерта. Третия месец удължаваме глада на 20 часа глад с 4 часов прозорец на хранене. И ще имаме пак 2 хранения на ден. Примерно това ще е в 2 първо хранене след обяд и после в 6 вечерта. Някои хора са свикнали да не закусват сутрин и ще е много по-лесно да започнат направо програмата за втория месец. Но има и такива, които си мислят само, че са гладували. Затова е важно да подчертая, че по време на глад може да се приема само вода, чай и чисто кафе. Кафето трябва да е без захар в него, без мляко, без сметана, никакво бронирано кафе и други, просто чисто черно кафе. Единственият посладител, който може да използвате е стевията. Тя няма да прекъсне поста ви. От голямо значение също е да не се прекалява с кофеина. Не приемайте повече от 2 кофеинови кафета на ден, защото кофеина дава фалшива енергия на организма и така страда и щитовидната жлеза и пак няма да отслабвате бързо и най-вече здравословно. Много хора са ми споделяли, че по цял ден не се хранят и много трудно отслабвали. И според тях това няма да им помогне. Но след като ги разпитам, излиза, че карат по цял ден на няколко кафета с захар вътре или сметана и се чудят защо никога не могат да премахнат целулита по тях. За организма всеки път, когато приемаме повече от 12 калории, той го отбелязва като едно хранене и също отделя хормона инсулин, който, както разбрахте, е хормона, който казва на организма да складира постоянно, а не да задейства естествените детоксикиращи процеси. Затова от правилното прилагане на глад до оцеляване на малко калории има огромна разлика в това, което се случва в организма. При такова често хранене, хормона на растежа изобщо не е бил наличен и организма не се е хранил от собствените си запаси,
а само се изхабявал по този начин, държейки го в дефицит на калории. Когато хормона на растежа се активира след 14-тия час на глад, организма започва да се храни с неговите запаси и чувството на глад изчезва. А държейки го само в дефицит на калории, ядейки често по-малко, той няма достъп до неговите складирана енергия. Затова при неправилното гладуване има постоянно изпитване на глад и организма разчита на енергията, която ще получи с храната. Затова е важно да се спазва цикъла на правилното гладуване за постигане на оптимални резултати. И така, ето че вече знаете стратегията за максимално и бързо топене на мазнини. Остава само да я приложите и да споделяте вашите успехи. Благодаря ви и до скоро!